освен нормалните инструкции, които всеки знае, те наречените на хартия, белез, написани на компютър и така нататък, ние ползваме 4 вида минимум цветни инструкции. Първите са сини по безопасност и здраве, вторите червени по пожарна безопасност, трети са оранжеви при работа с опасни вещества, химикали, и зелените са за машини и съоръжения, свързани с екологична насоченост или свързани с опазване на околната среда. Също така се правят по-детални инструкции в цели книжки и брошури. Един пример за водачи на електрокари и мотокари. Книжка така доста интересна и обемиста. Ето други материали, информационни, просто за сведение. Брошури. Ползваме така добрите практики от OSHA Europe, Bilbao, Агенцията по безопасност и здраве, също OSHA Америка, германски материали, английски. Значи тук може да видите също пак цикъла на теминг в дясно, както каза колегата. Също шаблончета за оценка на риска. Значи тук пак представяме ни информационни брошури на темата безопасност и здраве при работа. Основните идеи на безопасността и здравето, намаляване на риска и контролиране, съответно 5 стъпки към осигуряване на безопасност при работа с машини, съоръжения или преди започване на работа. В дружеството всеки един наш сътрудник или служител преди постъпване на работа по време на началния инструктаж получава наръчник на сътрудник.